Здравейте! Започва денят на живо. Групата на Обединените патриоти в Народното събрание внесе поправки в Закона за съдебната власт, с които се забранява на професионални магистратски организации и сдружения да бъдат финансирани от чужди държави или чужди организации. Само преди два дни съпредседателят на групата на Обединените патриоти, Искрен Веселинов, в това студио каза, че са готови подготвят подобни поправки. Днес те вече са факт. До края на седмицата пък вицепремиерът Красимир Каракачанов трябва да подготви вариант на документ, с който ние ще поставим условия на Македония, преди да дадем зелена светлина на срещата на върха на 17 октомври. Какви условия ще поставим и как трябва да се държим с Македония, като с братски народ, с нисходително изпотупване по рамото или както с всяка държава? Колко време може да заседава съвместната комисия между България и Македония, съвместната научна комисия, която включва историци? Нека да чуем разговор с професор Иван Илчев, бивш ректор на Софийския университет и член на тази комисия. Професор Илчев, вие сте член на съвместната комисия по историческите образователни въпроси между България и Северна Македония. След като политиците се събраха при държавния глава и решиха, че България ще даде зелена светлина на Македония за старт на преговорите, това не намалява ли мощността, силата на вашата комисия? Ще можете ли да договорите спорните въпроси? Мисля, че беше пределно ясно, че България няма да спре Македония по пътя към Европейския съюз още много отдавна. България винаги се отнасяла към Македония и това е един от проблемите на нашата политика, бих казал, като към будното дете, будния син в Библията, т.е. този, който може да прави пакости, порази, но в крайна сметка се връща при бащата и бащата го прощава. Това е според мен едно сантиментално отношение, от което е крайно време да се отърсим и да се отнасяме към Македония, като към всяка друга държава околна, която има своите интереси, и да се опитаме да прокараме своите собствени интереси, да се съобразяваме с нейните. Според вас грешка ли беше това решение, тази предварителна заявка, че не им даваме зелена светлина? Не, казвам, че е било грешка. Това беше неизбежно. Просто казвам неизбежно. Това е неизбежен резултат от българската политика от 1992 година насам. Съпредседателят на ВМРО, Искрен Веселинов, каза в студиото на Канал 3, че примерно бихме могли да поставим условие да не започват преговорите с Република Македония за членство в Европейския съюз, докато не приключи работата на тази комисия. За колко време може да приключи работата й? Знаете ли, преди години като млад асистент, много, много млад, правях един документален филм за Григор Параличев. И тогава се срещнах с един от неговите внуци, беше още жив. И говорихме за политиката към Македония. И аз така пълен с оптимизма на младостта казах, ето, нещата се променят в нашето отношение към Македония. И той вече с натрупаната горчилка на годините каза, тя колата с грънци се обърнала, сега ще ги лепиме обратно. Та това искам да кажа по повод изказването на господина Веселинов. Тоест, не може да се залепи колата с грънците? Тоест, не може да се залепи колата с грънците. Значи комисията няма как да приключи ефективно работата си? Зависи какво искаме, в крайна сметка. Какво искаме? Какво Македония искаме, да приеме нашата позиция, това няма да стане. Македония има своите собствени интереси, има своя собствена идеология, която е изкуствена или не, е налагана от 1945 година насам. Има три поколения израснали с тази идеология. Има професионалисти и историци, които са сега в комисията, чиято професионална и научна кариера, израстването им е свързано с тази идеология. И е изключително трудно, да не кажа гранично с невъзможното, да ги убедиш да се променят. Все пак комисията направи някои неща, бих казал, които са изключително важни. Постигна това съгласие в областта на средновековието, да, но сега някои дават заден. Възможно ли е дори от това да се откажат? Вижте, това, че са подписали нещо, примерно за Самуил, за Свети Климент, за Свети Наум, това нищо не значи, докато не влезе в масовото съзнание. Ще си остане един лист хартия с подписи върху него. А именно това влизане в масовото съзнание е нещо изключително трудно и независимо от представата, която опитват да създадат у нас медиите и политиците,
Това не е работа на комисията по исторически и образователни въпроси, а това е работа на историците, които трябва да гледат как се изпълнява договора между България и Македония, в който от 14 точки само една е посветена на комисията. Това е така. В тази съвместна комисия си разменихте учебници по история. Дали от тази нова учебна година има корекция в учебниците на Македония за някои исторически факти, свързани с България? Знаете ли, въпросът ви прилича това. Може да се зададе подобен въпрос на майка на първокласник. Твоя син тази година завърши 12-ти клас. Искам да кажа, че това е абсолютно невъзможно. Просто няма как да стане. Добре, значи процеса, ние се заблуждаваме, че нещо не, се случва. Вие се заблуждавате. Да, ние не се заблуждаваме. Ние знаем много добре, че процесът на промяна на учебниците при най-добра воля от двете страни проявена, която е няма, между другото, ще продължи минимум 5-6 години. Това е необходимия технологичен период за написане или на нови учебници. Според или промяна. Вас, колко време трябва да работи тази комисия? Вижте сега, това създаването на комисията беше политическо решение, прекратяването на работа и също ще бъде политическо решение. Така че зависи от политиката на двете държави. Толкова колкото политиците решат. Да. Ние имаме какво да дискутираме, достатъчно въпроси са. Преди две седмици бяхам при президента Радев и той по-военно му издаде заповед до един месец да се решат всички спорни въпроси. И аз му казах, господин президент, за един месец ние не можем даже да изброим всички спорни въпроси. Как го казахте само? Да решаваме? Как го казахте само, не можем да изброим. Това е много добра метафора. Да. Добре, македонската страна предложи 7 октомври да се чества, да бъде съвместна дата за честване на Гоце Делчев. Това ви скандализира. Мисля, че това трябва да престанем да се занимаваме с това, защото мисля, че това остана вече в миналото. Това беше един съвсем съзнателен ход, който целеше определена реакция от българска страна. Ние, разбира се, категорично го отрекохме като комисия. Българското правителство в лицето на министъра на външните работи го отрече моментално, категорично. И от този момент въпросът не е поставен така. Всъщност 7 октомври е датата, на която Георги Димитров решава да върне тленните останки на Гоце Делчев. Не, това е дата не когато решава да върне, когато са върнати, когато отиват в Скопие. Да, тогава тръгват всъщност към Скопие. И както казва един британски вестник, излизаш по това време, видяхме едно чудо само на Балканите. Човек може да промени своята националност след смъртта си. Професор Илчев, следващото заседание в Скопие? На 14-15 октомври в Скопие. Какви въпроси ще обсъждате? Въпросите са залегнали в една годишна програма, която сме приели на двете части на комисията. Приели сме, значи продължаваме да дискутираме въпрос с Гоце Делчев. Ще се върнем, вероятно, на въпроса с учебниците по средновековна история, защото за наша изненада, след като се бяхме споразумели за известни промени, се оказа, че македонските колеги удариха обратен ход, тръгнаха назад. Така че ще трябва да се дискутира и това. Кое точно ви скандализира? Ами лично мен ме скандализира опитът, тук не говорим, вижте сега, такива думи аз не употребявам. Скандализира. Не ми стана приятен опитът да се отрече етническо самосъзнание на населението, живеело в всички български земи през средновековието, независимо от това, че това население е давало нееднократно свидетелство за наличието на такова етническо самосъзнание, поне от 10 век насетне. Македонските колеги достигнаха до един парадокс. В крайна сметка бяха така, като голяма отстъпка, казаха, че да, през втората българска държава хората, живеещи в нея, се възприемат като българи. Но след това изведнъж заявиха, че при първите две столетия османска власт нямало етническо самосъзнание, имало само локално. Значи българите ги има, малко като фокус на магьосник. Изваждаш от шапката българин по време на втората българска държава, прибираш го за първите две столетия на османското господство, което има само локално създание и някъде 18 век го вадиш на ново.
След всичко това, което ми казахте, ми беше доста странна тезата, която развихте тази седмица, че дори да признаят формално македонските историци и политици, например, че Гоце Делчев е българин, и какво от това? Именно, какво от това? Ако това не влезе в масовото съзнание, каква е ползата? Ще си остане записано в нашите протоколи. Трябва ли да се вторачваме в историята толкова много? Вижте, ние трябва да се вторачваме в историята, но все пак не можеш да допуснеш и да изграждаш идентитет на базата на открадната история. А точно това се случва в Македония. Те го признаха, защото им беше по-лесно да го признаят за гърците. Там е по-лесно, дотолкова доколкото гърците и населението на Севера Македония са съвсем различни. Им е много по-трудно да го признаят за България. Всъщност в Европа имаше такива комисии, подобни на нашата. Имаше френско-германска, имаше германско-полска комисия от този тип. Но тяхната задача е съвсем различна. Става въпрос да се уеднаквят историческия разказ за народи, които са напълно различни. Докато при нас евентуално може, ако говорим изобщо за сходна ситуация, такива комисии биха могли да бъдат съставени, да кажем, между Румъния и Молдавия, между Гърция и Кипър, между Албания и Косово. Тоест народи, които по редица причини, политически причини, са разделили и са започнали самостоятелно политическо съществуване. Благодаря много за този разговор. Надявам се да го продължим. Благодаря и аз.